Здравейте, банда! Аз съм Тодор Петров, а вие сте с каналът на Трошан Фишинг. И днес отново тръгваме на път, като отивам за метод Филер Риболов. Да, аре ще ви кажа малко по-късно, нека първо малко да покараме и да се подвижим. Аре, банда! Къпдейт пътувам, ще съм преди Плевен, гледайте каква красота стана дома изгрева. Знам дали се вижда в огледалото, трябва да се вижда. Иде така, още малко отиваме към новото водоемче, което ще ви покажем. Ай! Опа, пристигнахме. Точно така, язовирчето, което днес ще посетим, се казва Язовир Градина. Язовир Градина се намира до село Градина, ако не се лъжа. Това е съвсем близко до град Плевен, да. Моят домакин Андрю след малко ще дойде и ще ви запознае с него и да се надяваме, че ще има риболов на метод Филер за шаранчета. Лекичко вали, но да ни изчака. Само вятър да няма. Дъжда не е проблем, но вятър е отвратителна история. Айде, банда, караме, там сме, почваме. Банда, това е завърчето, тръгно преснявахме и сега ще дойде Андрейчо, оти да вземем другата част от багажа. Ето го и моя. Ще се настанем тук от тази страна и ще хвърнем може би някъде навътре. Обаче зей да вали. Дано да не изчака. Поне да се разпънем нещата и съответно да направим някакъв риболов. Днес ще ми е бойното кръщение на храните на Динамит Байтс и се надявам всичко да мине както трябва. Айде сега да разпънем малко багаж и платформа. И така, хора, най-сетне дълго раз разпънах багажа, аре сега да ви запозная с Андрейчо. Здравейте и от мен, Андрей Андреянов се казвам. Ловя на метод и днес сме на язовир Градина Плевенско. Доста хубаво и китно водоемче, малко е като размер, но държи доста голяма популация от риба, шаран и амур. Амурите са трофейни, шаранчетата от кило до 4, като тук там е излиза и някой по-голям. Но доста хубав риболов. Последните ми два риболова са с по 40-50 риби и се надяваме днеска с Тошко да направим също такъв добър риболов. И така, видяхте Андрей какво ни каза. Последните му риболови са били много силни на язовир Градина Плевенско. Да се надяваме, че и днес ще бъде така. Времето е в момента, между другото, е перфектно. Типично английско, нали? Точно. Супер е, да. Въпросът е... Време е облачно. Да, да не завали. Да не завали, да няма вятър. Да направим най-сетне един вече хубав пролетен риболов на метод Филер. Спирам да ви говоря сега на платформата, първо мога да похвърля на какво се случва и след това ще ви обясняваме това онова с Андрейката. Ай! Първото нещо, което трябва да направим, да се очистим клипсовете от предходния риболов, за това какво правим, няколко празни хвърляния и си разклипсираме. Това е много важно. Маш първо с девятка. Девятка оранжево, Динамит Байтс. Според мен е... Това звучи много добре, драги зрители на риболова. И ще пробваме сега само първо с пелетките. Да видим, разбира се, докато се ориентираме какво се случва на водоема. Така... Първо хвърляне. Пробно. Лекичко започва да вали между другото, което е нормално, очаквахме така да се случи. Но както казва един бледолики приятел, ковещо, дъжд да има сняг, да има лошо време, да няма бате, сиреч вятъра. Вятъра е най-лошото нещо. Така, изварихме GoPro-то, защото GoPro-то ми го бърка от дъжда и го слагаме на стативчето и чакаме първите каваните.
Андрей, че май има калване вече даже. Имаше първо калване. Да. Имаш ли? Ма го опущи. Какво ще бъде, да? Наварим и не се щриба. Вълкната... Ама! Твоята чула другата, моята натъс. Резвари първо. Имаме двоен рън, дами и господа. Андрей, че ще извари първи. Ай, ти вадиш? Да, бе. Не си мисля, че сме сам. Не, бе, не, не. Баш си двоен рън. Андрич беше малко по-голям. И така, виждате две бързи рибки, което е магически просто невероятно. Та така ли, бях тръгнал да ви казвам, че времето заваля. Опънахме чадърите, скрихме се отдолу и чакаме някакви шаранчета. Имаме две извадени към момента. Едно изтървано и няколко каваните. Все още се опитваме да се ориентираме. За какво иде реч? Да. Иначе времето е типично английско. Нали, Андрей? Точно английски водоем, малък, плитък и времето е английско. Мога да ни вали. Цял ден въпроса риба да има. Да, да. И сега виж го как лекичко пипа само. И така, хора, хайде да ви кажа малко повече за храничките, преди да са станали адски активни рибите, за които се надяваме да се случи, разбира се. Сега подготвили сме се с пелети 3 мм и мека храна. Добре, докато чакам сега да ми пълни, ще ви покажа как съм се направил пелетите и меката храна от вечерта и защо реално така правя. Хайде сега вижте как ще направим пелетите и меката храна. И така, банда, правя едно лекичко прекъсване от риповолът, което виждате, като искам да ви кажа, че първо ще си направя храните от вечерта. Съответно, сега е вечерта, приготвям си първо храните, а вие вече така или иначе виждате риповолът, който се случва в момента. Та така, с какво съм се подготвил за днешния риболов? Първото нещо имаме, както ви казах, имам щастието да използвам и показвам храните на Dynamite Bites. Първото нещо, което е меката ми храна, това е Swim Steam Match Method Mix by Steve Ringers. Да, това ще ми е меката храна. Другото, което ще използвам, са два вида пелети. Едните са Amino Original, а другите са Beta Ingrim и двете са 3 мм, като ще ги умеся по половин пакет от Amino-то и половин пакет от Beta Ingrim-а и ще добавя малко от сокчето, което е Beta Ingrim за пелетките. Айде сега да ви покажа кое как ще направят вечерта и да продължаваме с този страхотен риболов на Method Feeder. И така, изсипвам си половината пакет амино пелетките. След което ще добавя вътре също и бета ингрина. И така, вече имаме заедно пелетите. Сега лекичко си ги размесвам. Ето вече се умесиха. След което, какво правим? Разтъскваме си сокчето хубаво, понеже консистенцията се разрежда. Трябва да си я направим еднородна. И съответно за този близо килограм пелетки ще налея около 6 капачки. 6 капачки. Сега, след това ще добавя малко вода към самият сок на бета ингрина. Колкото да го разтворя. И започвам лекичко да обърквам водата с сокчето. Сега ще попитаме колко вода трябва да добавим. Точно така. Не е нужно да слагаме много вода, предварително за да разтворим самият сок. Сега ще залия пелетките и ще добавя допълнително вода, толкова необходимо, колкото съвсем леко само да покрием ръбът на пелетите. Сега, като добавихме вече вода, която да се изравнява точно до пелетките, ги разбъркваме лекичко, за да може тази вода да достигне до абсолютно всички от тях. Ето, по този начин нашите пелетки ще бъдат перфектно увлажнени.
Сега, след като направихме това нещо, от предната вечер, разбира се, ще оставя в хладилника тези пелети, за да може така равномерно и плавно да попие цялата пелета от течността, водата и сока, който сложихме. По този начин не само отвън самата пелета ще бъде мека, ами самата и сърцевина, също и тя ще има сок и вода в нея и ще бъде перфектна за работа или ловене. И така, видяхте, пелетките са готови, нека да направим сега и меката храна. Изсипваме си в един съд, най-вече кофа. И започваме съвсем бавно да увлажняваме, като внимаваме да не преувлажним храната. И започваме да бъркаме енергично. И така, нашето първо увлажняване е готово. Сега ще оставя около 10-15 минутки, ще я проверя. Тя ще има нужда от още вода, ще я добавя. И така 2-3 пъти, докато не стане напълно готова. След като стане напълно готова, ще я меним и през ситото. Еми хора, видяхте, показах ви как си направих пелетките, показах ви как си направих и меката храна. Хайде сега, нека да се връщаме отново към този страхотен еблов на Шарани с метод Федя. Хайде банда! Втора рибчица. Ето, втория пика, по-дър шаран. Така, виждате, нещата започнаха да се случват, времето се по-успокои и да се надяваме, че направим един мега як метод Фидер Риболов. Дано се задържи така времето, да има рибки, да има риболов, да ви направим и вас съпричастни на този страхотен риболов. Да, беше добро. Ихи, смят. Супер борбените шаранчета. Чакай да го напълним този свидера. Максимално да видим какво се случва. Дай да ходиш на колегата от сектора, че нямам признание трибата. Като си представим, че сега е началото на месец април, все още е доста студено. Да не казвам, че на места долу не един валя сняг. То бая шаранчето е. И то сравнително бая по-големчко. Ето. Третият или четвъртият още по-голям шаран. Ето, това е метод Федера. Банда, виждате, първото по-голямо шаранче. Трето или четвърто общо взето вече станаха. Влязохме малко по-навътре като дистанция, може би на 450 метра сме. Да видим как ще бъде там. Сега ще преместим камерката от ъгъл, да видим какво става и продължаваме с този уникален риболов на метод Федер. Айде! Ух! И удри! Ти беше перфектното взимане, дами и господа. Да. Аз му дадох, нали, хранил. Аз му, то мой фидер беше, аз му го вързах. Да. И да си направи рибу. Бра. Жди игра, дочи. Така е, определено, когато има риби във водоема, нещата са много по-приятни, отколкото да се мъчи да хванеш 30 риби на 2 декара. Мен казвам. Тейде, тейде.
ли ако става човек веднага? То някъде това не е тип. Не, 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 не е той, да. И на другото дърво. Но може би минута и половина. И се взе веднага. Така е, определено трябва да се търсим рибките къде са. Обаче той вафтерчи ги съсипва. Не, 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 не. А така, известно. Красота. Активни шарани, активни пролетни шарани. На язовир градина. Не така, Андрейка? Не, това е. Да, то се определено вече по-мънчък. Сега, понеже имаме някакви калваните, обаче не можем да ги реализираме, ще пробваме да сменим и размера на купите и дължините на самите повочета, които се закачат нашите вафтери. Да видим дали чрез промяна на тези фактори ще успеем да заблуждаме по-често рибките. Айде сега ще слоя малко по-късичко, сега ще ви го покажа и да видим дали ще бъде по-добре. Сега, нека да ви покажа нагледно. Значи дължината на повода е една и съща, 7,5 см, но сега ще е клинчето колко по-прибрано е, не знам дали се вижда хубаво, а вижте толкова колко по-свободно е. Айде сложим това по-прибраното, сега да видим какво ще стане. Слагаме си вафтерчето. А, така, айде да видим сега. Дали нещата ще бъдат по-добре. Просто ще пробваме да променяме и вафтерите. И те така. Ето какво се получава. Пелетките с вафтера, куката и повода. Айде, кой беше, докато цапни да лапне, нали те? Те, айде пак да пробваме да там. Нещата май взеха да се случват рязко. Просто е разкошно. Когато има рибки във водоема, разбира се. Идеални спортяги. Да, да. Точно че да го махни. Уникално. И времето между другото за сега е с нас, което е още по-хубаво. Ако се задържи така леко облачно, нещата ще бъдат просто. Шаранче от детската градина на село Градина. Шаранче от детската градина на село Градина. Това беше добро. И така, виждате, нещата се случват повече добре, но отново заваля лекичко дъждец. Сега. Да ви кажа малко повече за въричката. Както ви споменах в един от предните клипове, вижте, поне тя е гола бланка, няма никакви надписи. Това е една тестова въричка на Филстар, един фидер, който в момента е в разработка още и живот и здраве. Лятото може би ще излезе. Днеска цял ден ще ловим с него и ще ви покажа как се държи и какво се случва общо взето. Макарата си я знаете, окума, мисля, че беше Custom Black, тази е по-малката. Защото фидерчето е 360 до 80 грама, да, 4000 размера е макарата. Това е сетъпчето, продължаваме с Андрей този мега як рибов. Али, Андрео? Точно така. И така, айде да ви покажа малко повече сега. Успешните вафтери към момента са, ето тези на Dynamite Bites, които са 9 мм и SB. С оранжев цвят и миризмата по-скоро портокалче, нещо като такова. Също така от меката храна и пелетите, определено на пелетките имаме резултат. На меката храна не се отзовават рибите, това е интересно, не знаем защо, но ще им даваме това, което искат.
Видяхте Betain Green пелети и Amino Original 3 мм. Също така другото, което ни направи впечатление е, че с по-късто повече, където закачаме нашето вафтерче, нещата определено се случват доста по-добре. Видяхте с по-дългото имахме и фитки, а тук каваните са на 95% реализирани. Не, сега да заредим. Ето какво се получава. И хвърляме. Значи 10 часа, 10 риби. Общо двамата с Андрейката. Което е просто перфектен резултат на фона на тези трудни пролетни риболови. Последно време. Разбира се, трудни на места, не навсякъде, зависи от водоемите. Лошото е, че ние имаме огромни водоеми с различни дълбочини от 10, 15, 20 метра до метър, което е този преходния период е много, много трудно. Там се получават ни термоклинове, които е страшно, да не казвам, почти невъзможно да се лови в тях. Нали, когато стане топло, водата се затопли, да, там е друго нещо, нещата се получават, но сега пролетния, началото на пролетния период е доста, доста по-трудно. Да накараме шаранчета да се хранят в такива дълбоки водоеми. Оп, оп, оп. Давай, давай, давай. Вътре. Значи може би на трета или четвърта минута риба, откакто презаредихме. Обаче им личи, че са активни, виж как играят навсякъде, смисъл не е само да кажеш, че се хранят, ама къде цяло с пролета и живота се съживява. Той ще я ти кажа. Сега сменим тактиката, ще пробваме да хвърляме аз наляво, Андрей надясно и да видим евентуално дали рибките не се държат по-в брега, в по-плитката част, понеже като идвахме насам си носихме багажа, те буквално бяха в краката ни. Аре бе! Това видяхте ли го, а? С пропадането, кажи речи, на 20-та секунда. Аз си нагласях още стойката за... Новата позиция. Еми, има лойка, аз ти казвам. Има лойка да се обрега. Да, този пак е хубав, може би около 2 кг, килограм нещо. Не, не е страшно. Отивам на едно, той... Пълна тежа, ти защото се обаждаме заради това. Не, той е пращо. Къси дебел. За всички дами. В рамките на шегата, разбира се. Ето го. Вижте какъв хубавец. Лекичко се прикапва, разпъваме чадърите, сгъваме чадърите, разпъваме чадърите, сгъваме чадърите. Общо ето упражнения за мускули. Времето е за плаш само. Да, английски плаш. Село градина. Лошото е, че малко ни бърка риболова, това променливо време. И да, ама... Въпреки това, между другото, успяваме да хванем. Успяваме, да. Предполагах, че по-зле ще бъде в това време. Е, нищо, някой път ще доведат трошан и на хубаво време да види какво е. Ето тогава сигурно ще бъде тотална касапница. Като гледам днес какво е, представям се. И то с по-едно фидерче, което е по-добре не може да бъде. Ай, сега ще пробваме този цвят, червеничкия, отново 9 мм. И да видим дали ще има някаква разлика. Забучваме си го на иглата хубавичко. Ето така. Зареждаме пелетки и бием.
Его е, аз докато каствам, Андрейчо го взе. Това е красотата на сгънатите връхчета. Не така, майстре. Точно така. Тръпката да се сгъне от тряс е така хубаво. Да го вземе. Да го вземе. Наобратно. Да, да. Голяма тръпка няма. А, тук може да поспорим. Аз съм за плувката, като изчезва. Да, да. Война, аз опитах доста по искара плувката, как изчезва. Определено си е тръпка, но за мен е фидера си е то. Да. Бавец си, я гляди, дивак. Оха. Взира тъкотата, взим въричката. Много хубаво взе. Да, да. Ето и сега поне 3 кила. Да, да. Поне. Има ги. И лафтера, с който цял ден ловия падна. Най-сетне, на 10-та риба. Андрейката си сгуби лафтера. Но това е. Сега ще ви го покажа отново. Ето го успешния вахтер. Динамит байц, оранжевичък, 9 мм. Като хубав дивак. Браво, майстер. Така протича нашия риболов днес на язовир градина. Метод фидер с Андрей, да. Чакайте, че се чуе кълве или не кълве. Не кълве. Да, ще чакаме. Времето се поправи. Рибките между останаха доста по-активни в момента. Сега варя нещо така хубавичко, може би около килограм и половина-два. Сега ще видим за какво стана дума. Оп, другите ще начете играят. Определено днешният риболов е един мечтан риболов. Не само може би за мен, ами за голяма част от нас, риболовците, да има гъсти рибки. Общо взето напъвам рибите, искам да тествам и макарата, и върцата, да видим. Държи се много добре. Ева тук пич. Браво. Браво. Супер шаране. Може би даже се доближава до 3 кг, защото понатежава бая. Ами, хора виждат, за това стана дума. Вижте какви хубави шаранчета, така да подбиете. Представя, може би 2-3 кг. Правят уникална борба. Айде да продължаваме този зверски риболов на метод фидер на язовир градина. И така, хора, това, което искам да ви кажа в момента е, че пелетките, като ги направихме от предната вечер, в момента не са увлажнени само в основата си, а цялата пелета, дори сърцевината е перфектно увлажнена. Този вариант за тези пелети се оказва определено доста по-добре. Така че ви съветвам евентуално пелети на Динамит Байц да си ги правите от предната вечер, защото стават чук! И отново двоен рън. О, Андре, той е хубав. Аз предполагам, защото е англичаните как им казват? Мирор. Ще размътих малко, искам нещо да ви покажа сега. Тук съм хвърлил от меката храна и от пелетите, вече са разтворили, но искам да видя за какво стана дума. Смисъл,
Спрямо дъното, в момента дъното е тъмно. Повечето калваните са ни на пелетите, понеже пелетите почти не се различават от дъното. Тук като меката храна, не знам дали се вижда хубаво от слънцето или ако размътих, е доста по-светла. Виждате ли? И може би заради това меката храна, понеже е светла, плаши рибите, а пелетите, понеже са малко по-тъмни и се сливат с дъното, не ги плаши. Такава е моята логика, разбира се. И въпросът е, че дъното в брега е така тъмно, но навътре реално никой не знае какво е. Но все пак трябва да имам някаква логика, към която да се придържаме. И така, приятели на риболова, с тази последна рибка приключваме този страхотен риболов. Ей, сега след мъчко ще покажем какво успяхме да направим днес. Само да изварим тази риба. Ще да станете професионалисти. На те прави? Да, да. Прав. Те идол. Да там види целия сектор, че вадиш. Това... Окашля са те 20-30 пъти. Придърпа, ама не са за... Него е. Еми да, да. Няма да последна. Определено с тия двете риби приключваме. Хвърлих въдицата и оставих да такова. Да докато на... подреждам нещата да се прибирам вече и то ме взе. Ми с главата на кепа беше 11. Ето шаранчето, последното дивача. Така че без главата 10 и... Е, стой, това се влезе в живарник. Така не е много. Къде е за мен? Добре, по този епичен начин свършваме този рибов банда. Ето го на Андрио, последното шаранче. Покажи на хората, какво направите днес. Браво, младеж. Хубаво шаранче. Хубаво, много. Възкарат. В кръга на етапа заваляе дъжд, почва да сгъваме, сега ще ви покажем рибките. Това е, приятели, виждате колко шаранчета хванахме двамата с Андрио и дойде време да ги освободим. Репускайте първо. И тук останаха двечките, сега ще ги пуснем и тях. Общото мисля, че са над 50 шаранчета. По една върчка за няколко часа риболов. Общо взето, доволно. Ева да кажеш финални думи, майстра. Ти ще пусна прави живарник. Това живарник е фел, най-здравия живарник. Другите не могат да издържат толкова много риба. Какво ще кажем за днешния риболов? Днешния риболов, въпреки променливото време, както виждате и в момента вали, пече ни слънце, какво ли не беше, вятър, огледална вода. Сменихме всички сезони без снег. Общо взето риболова беше доста променлив, на моменти много ни взимаше. Една след други на момент изчезваха рибите и общо взето трябваше да ги търсим. Различни дистанции, вляво към стената, пред нас, пред платформите. И с постоянно търсене успяхме да направим резултат над 50 риби общо. Това е просто повече от страхотен риболов, особено за пролетното време. Определено. Да. И така, банда, отивам да вземем платформата, понеже е много багаж, сме на другия брег. Заваляне много як дъжд, като за довиждане. Но, докато отивам, понеже е доста далечко,
да ви направя един бърз разбор. Значи очарован съм от такива водоеми, които има в България. Моите поздравления. Сега някой ще каже, ама не може да отидеш с колата до татъка. Не може. Всеки водоем си има правила и трябва да ги спазваме, а не да се правим на много печени типове. И те така, за рибовувам общо взето, Андрей ви каза, но сменяхме на близка и далечна дистанция. Не знам защо така рибите не можаха да се задържат на едно място. Хващахме две риби отвътре, две риби до стената и общо взето нещо като такова. Предимно на пелетите ловихме, 3 мм-овите, видяхте, които направихме. И като вафтерчета цветът беше оранжев. Беше най-успешният, 9 мм-овите на Dynamite Bites, да. Показах ви как се държи новата въричка. Живот и здраве, която ще се пусне за продажа по скоро време. Евентуално и това е уникално местенце. Извър градина, до село градина. Но пред Плевен. Пълно е с риба. Видяхте, може би стигнахме до, не знам, 3-4 кг шарани, без значение. Като бройки около 50, без значение, съвсем грубо. Просто такива трябва да бъдат повечето ни язовири, за да може човек, когато дойде, да се направи удоволствието от риболова. А не да ходим на обрани бустани и да се чакаме две риби цял ден. Нали, говорим за платените, арендовани язовирчета. Да може малко така тип английски риболов. И днеска времето е английско. Много яко между другото, целите сме мокри, но пък се заслужаваше всяка една капчица, която падна върху нас дъжд. И това е банда, още веднъж. Ако ви е харесало видеото, палец нагоре и не забравяйте да се абонирате, като натиснете камбанката. Подготвил съм ви още много, много яки видеа, предимно за Method Feeder. Казах, тази година ще наблегна на Method Feeder, така че ще си спазя обещанието. Аре банда, чао!